Santo.
вези, но скажи, че звал съм спрал. Тогава без Ванца Фиеца се вези. Ванца Фиеца се лапа без тя. Не, но там бе 30 кора бе. А? Там бе 30 кора бе, да изпълнят. Зарай си, аз зир съм в 3 фиеца. Там без Ванца Фиеца, там бе 30. Я, тат... Тат конкрет, дама бесеше, тат... Това е това, което е конкретно. Там Андрея казва това.